И здравейте! Днес правим едно ревю на сървърът. Забравих му името. Да, още не съм играл в него, не му знам ларповете. Той ме пита да ли снимам. Хостера ме пита да ли снимам, да. Ухатко има хубави работи. Този сървър е доста хубав. Да, той ви казва здрасти. Ето го, казва се Diamond Craft. Welcome to Diamond Craft. Ларпове. Да, това е доста трудно да се направи. Space Kit, what? Ето го. Евенто Арена 1v1. Арена болота. Чай, че ми дойде намха. Арена ФПС. Арена Фист. Лава Челендж. И дица... Какво? Дица де ума ларп. Готино. Това не го разбирам. Да. Вижте този спаун. Доста е хубав. Сървайвала. Чупенето му. Не знам дали е наблизко или надалеч. Да, започва е наблизко. Това е хубаво. Тавана, той ми пише, че тавана още не е довършен. Да, добре. Сървъра си е хубав. Нека да разгледаме сега ларповете. Event Room не става. Ларп Арена. И не го разбирам. Тай ще го питам. Ден ларп. Защото не го разбирам. Да, тоя онера е готин. Вижте какви неща дава. Ларп. Айде да видим Арена Фист. Готино. Дица уме ларп. Той не го ларп. Арена ФПС. Мога само... не знам защо мога само един ларп, но сървъра си е хубав. Сървайването почва от много близко. Но не слойте близо до спауна, само загрузявате сървъра. Добре, той ми пише да отида на спауна. Вау! Добре. Къде ми отидоха яките работи? Ларп. Арена Фист. Да, опа. Можел съм. Преди малко съм написал нея. Ларп. Нека отидем на Арена болото. Готино. Да, нека да слезем. Готино за PvP. Нека да видим и другите ларпове. Арена болота, Арена 1v1 не става. Евентора дома не става. И аз не знам защо. Ларп болота. Това как го е направил, как го е написал. И аз не знам. Вижте, от това място започва сървайвала, което ми харесва.
и започвате да сървайвате на воля. И не го разбирам наистина. Чакам някакви лианки по дървецата. Да, това беше от мен. Дано сървъра да ви е харесал, нищо, че не е мой. Да, доста е хубав. Сървъра е на X, чайте, на X-Markok. Не знам дали има YouTube канал, но ако разбера, че има YouTube канал, ще ви го кажа и моля, абонирайте се за него. И чао!